супер удобно и естествено всичко приляга на мен. Няма как да бъде по друг начин, като ти взете по мярка. И еднакво добре се чувства човек в кожата си, едва ли не, както в бара, така и в офиса. От тук нататък вече могат да им се доверя спокойно да развиват визията и занапред и не се притеснява, че през известно време само ушивайки ми риска или добавяйки един акцент към официалното или ежедневното облекло, на практика получавам съвсем друга визия. Наред с визията за професионално и за официално облекло, ми се зароди идеята дали е възможно с втората визия за по-ежедневно облекло да се комбинират части от официалното облекло. Винаги съм се впечатлявал и ми е харесвало непринуденото и силно излъчване на ежедневното облекло с части и акценти от официалното облекло. Накрая, като ми предложиха десетки десени, като предложиха професионалния си опит върху това как биха се съчетали ежедневно и официално облекло, много добре се напаснаха и материите и цвета на сакото с цвета на дънките, което много ме впечатли накрая. Не очаквах, признавам се, не очаквах такъв ефект. Много добре бяха постъпили, че имаше възможност, отделните скици бяха комбинирани различни варианти на различни скици. Имах ясната представа какво ще се случи накрая и им казах им окей, действайте, точно това ми хареса. Променихме така визията и за официалния и за ежедневния стил, така че да могат елементите от едното облекло в другото да прескачат успешно. И хубавото на цялото нещо беше в преговорите, че винаги бюджетът беше фиксиран, което супер много ме изкефи. Тия хора са много големи професионалисти и когато им се зададе правилните рамки, правилния бюджет и правилното усещане за нещата, гонят целта до край. И мисля, че се получи, поне аз останах много доволен от комбинацията между официално и ежедневно облекло. Дънките, съчетани с лечето и сакото на костюма, могат така успешно да ме представят и в обикновена установка след работа бар или в непринудена компания. И най-хубавото на цялото това нещо е, че просто се прибираш за 5 минути вкъщи, слагаш дънките, махаш върховръзката, обличаш сакото, изчезваш и се фитваш във всяка една ситуация.